Добър ден и добре дошли на всички в програмата на sixvia.net. Това е партньорска програма, която може да ви помогне да спечелите доста добри пари, а какви вие сега сами ще видите и ще се убедите в това. Но нека преди да започнем да ви разкажа няколко неща за тази програма. Фирмата, която е собственик, е от Канада, а самия проект SixVia е започнал да работи на 1 януари 2010 година. Както вие сами виждате, проектът е доста млад, но въпреки това той се развива много динамично. След регистрация вие попадате във вашият офис. Искам да ви кажа, че самата регистрация е безплатна, но за да бъдете пълноправен участник в този проект, вие трябва да заплатите таксата от $19.95. След като сте се регистрирали и сте влезли в офиса си, ето тук, където е моето име сега, вече ще бъде вашето. Това е моят номер в този проект. Всеки нов участник има свой собствен личен номер, а това е почтата ми. Искам да кажа на всички нови и бъдещи участници да се регистрират с почти в Gmail. Най-интересното, което е за този проект, ето тук, където е написано Potential Reward. Това означава колко аз мога да спечеля на този момент. Искам да ви кажа, че това е идеален вариант, но дори и да не получавате 100% от него, а да получавате отначало и 10 или 1%, това е пак една добра сума. А как се получават тези пари? Вижте, ето тук, където е написано Next Winning Day, което означава следващия ден на победата. А до следващия Winning Day остават 1 ден, 13 часа и 55 минути. По правилата на този проект, всяка сряда е Winning Day или ден на победата, когато всички участници, които са се регистрирали после вас, попадат под вас във вашата група, в случай, че и вие сте активен участник. Тоест, ако сте заплатили таксата от $19.95 и по този начин вие можете да получавате от тях пари. Всички тези хора, които са се регистрирали после вас, вие можете да ги наблюдавате ето тук, където е написано My Group Team. My Group Team, да ви кажа, това е вашата обща група. Аз след себе си вече имам 84 000 човека, от които аз мога да получавам всеки месец пари. Тези хора можете да ги наблюдавате ето тук, в менюто My Group. Сега се отваря моята обща група. Това са всички хора, които са си влезли и са си направили регистрация в SixVia след мен. Искам да ви кажа не лично от мен, а просто след мен. Най-отгоре в този списък е моето име, Николай Георгиев. Това е моят номер в този проект. Името на спонсора ми. Спонсорът е човека, който ви кани в този проект. Актив означава, че аз съм активен участник, т.е. платил съм си таксата от $19.95, а това е датата на регистрацията ми. Ето, ще сляза малко по-надолу, за да видите колко хора са си платили. Искам да ви кажа, че този проект е международен, а не български и в основно си правят регистрации чуждестранни граждани. А в Европа, в Америка $19.95 са нищо. Вашата обща група, това е един от начините за печелене на пари в този проект. Но фирмата ни дава възможност, ако правим лични регистрации, да печелим повече. А колко, вие сега сами ще видите. И така. Програмата SixVia ни е направила за нас един калкулатор, с който всеки може да изчисли своя месечен доход от личните си регистрации. Искам да ви кажа, че този калкулатор се намира в менюто Introduction и след това Rewards. А сега най-отгоре сложете цифрата 2, а по-отдолу цифрата 10. И какво означава това? Ако вие се научите как да правите две регистрации и предложите бизнеса на двама, и ако вашия бизнес се развие до 10-то ниво, а това означава вие ви предлагате бизнеса на двама, те от своя страна на още двама, следващите двама на
още двама и така до 10-та дълбочина. Вие можете да спечелите сумата от $264. А сега сложете цифрата 3 и натиснете Calculate. И забележете, при трима вече сумата не е $264, а 1600. Това са едни добри пари, които вие можете да получавате. Аз смятам, че не е толкова трудно да предложите този бизнес на трима. И пак ви повтарям, с помощта на трима, ако вашия бизнес се развие до 10-то ниво, вие можете да получавате сумата от $1600. Сложете най-горе и цифрата 5. $112,000 в месец. Смятам, че това са едни добри пари, които вие можете да получавате с помощта на една инвестиция от $20 на месец. Сега се намираме в менюто My Direct Team, което означава моята лична група. Вашата лична група има 10 левела и вие можете да я наблюдавате като списък с всички 10 левела и на всеки левел вие ще имате някакво количество от хора и по този начин можете да си смятате от всеки левел колко пари ще получавате. А също така можете да разглеждате групата си като родословно дърво. За целта натиснете на Preview. И ето сега виждате как се отваря моята лична група. Най-отгоре съм аз, Николай Георгиев, и ето искам да ви покажа моята лична група. Хората, с които аз работя. Искам на всеки да пожелая такава лична група като моята. В менюто My Rewards вие всеки месец ще получавате възнаграждението си. И най-отгоре ви е написано за 100 бала вие получавате $1. И какво означава това? За да ги направите тези пари в долари, просто махнете последните две цифри. И по този начин се получават долари. За последния месец аз имам $178, а изобщо имам приведени на сметката си в AlertPay $201. А сега искам да ви покажа как се прави лична регистрация. За целта отиваме в менюто Marketing Tools и след това Banner Links. Ако желаете да направите регистрация на някой, вие трябва да използвате ето този адрес. А номерът, който е най-отзади, искам да видите, това е моят номер в този проект. Този адрес вие можете да го оставяте в различните форуми, блогове, социални мрежи и когато човек натисне на него, ето искам да ви покажа, се отваря формуляра за регистрация. И за да си направите регистрация, ви е нужно само да попълните име, фамилия, два пъти да напишете валиден имейл, да изберете страна и да напишете този номер най-долу. А този номер, който е тук, искам да обърнете внимание, че това е моят номер в този проект. И по този начин човек, когато си прави регистрация, той автоматически попада в моята или съответно вашата група под вас. И за последно искам да ви покажа, вижте ето тук, където е написано Last in Registered Members. Това са последните 10 участника, които са направили регистрация. По-отдолу вие можете да наблюдавате последните 10, които са си платили регистрацията, Active Members, а най-отдолу вие можете да наблюдавате топ 10 на лидерите. Това са хората, които са направили най-много лични регистрации. Това е, което исках да ви кажа. Желая ви успех в програмата на CSV. Не губете време, регистрирайте се, печелете и до нови срещи с мен.